И така, какво става, пичове? Аз съм Коши и добре дошли в Хайде на море влог 1. Та, пичове, добре дошли в новия влог. Можете да се абонирате за канала ми и ако не сте гледали Венеция влоговете, можете да се върнете да ги видите. И да, нека продължаваме с влога. Планът за днес е общо взето да отидем до мола, да вземем някакви неща, нали, които ни трябват и след това да отидем на плаж. Нещата тук ни е стаята, общо взето, както виждате, насам всъщност, гайс, е терасата с много... Тук да надавим компютъра на Иванчо, тук, както виждате, е терасата, мега чил терасата. Това е банята, общо взето. Тук има душ, който basically се отваря бак и тронното, има някаква... Не, че банята е стабилка. Много стабилна баня. Направо феноменална баня. Имаме и бойлер, който май без това не се пуска. Не искам да ме гледа как спя! Не искам да ме гледа как спя! Ей, вече да цъка копчето! Тенис на маса, за пламен! Ще взеш за това, ще да е безкостен. Това не е WWE Pillow Fight Edition, бе, Как да беше разбрано? Остава пичове, тук сме събрали, сега излизаме и отиваме първо към мола, после отиваме на море, на плаж отиваме. Обаче първо ще минем през мола да си вземем всякакви глупости и неща и после отиваме към плажа. И общо взето от Телси Лайкики исках да си взема много фреш риза, панталони, джапанки и шапка. Значи тук, ако ще зрители, взех си някаква много яка шапка Molly Days. Беше, помогни ми с избора на Very Fresh риза. Трудното... Кай, аз си избера за мен, бе. Иван, че ти ми помогни да си намеря Very Fresh риза. Fresh риза. Да, бе. Това е фикса. Добре. Ще зрители, Иван, че ми предлага ето тази, която ми харесва, ама може някоя друга. Знам, че може и по-фреш. Така, гайз, в крайна сметка решихме тази фреш риза и този фреш мешо панталон. Взех си вейски панталон, риза, който вече видяхте, и Old Spice.
Африка. Тук е студено. Не, Венци, не е толкова студено. Ама виж какви вълни Венци има. Венци ще влезеш ли навътре? Доста гайс, айде на море. Специален поздрав за Сашето. След плажа решихме да си вземем дюнери, но първо решихме да отидем до банката, където Мешо теглеше пари. Той каза, пари точно са пристигнали, като имаше някаква жена, която ни пита, нали, преди това нас с Венци, дали искаме да си вземем от нейните гривни, обаче ние казахме не. Тя ни питаше след това откъде сме. Просто беше и откъде сте? И да, просто задаваше някакви, нали, рандъм въпроси. Ние казахме от София, аз казах, че се казвам Николай, нали, да, все пак непозната жена. Общо взето тя след това реши да ни дава пари. За първи път ми се случва, нали, някой, който проси от мен да ми дава пари, нали, просих да ми дава пари, но да, след това ни преследваше да ни даде парите. Първо ни даде 10 лева, после ни даде 20, нали, като отидохме бейски да си взем дюнери, дюнерчета изгони, но тя пак се върна и след това просто Мешо giveaway на парите на някакви рандъм варенки и да. И след това вечерта още се прибрахме, гледахме телевизия, правихме някакви крейзи неща и си легнахме.